Добро утро! Епизод номер 328 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е приятелски огън. Приятелски огън, естествено в метафоричния смисъл ще използвам на това словосъчетание. Приятелски огън, който се случва на работните места, но За да си подравним разбирането какво означава приятелски огън, това със сигурност не е двама приятели да се обстрелват. Приятелски огън означава, идва от военното изкуство и се случва тогава, когато при обстрелване на противника всъщност се убива и загива човек, който е дърчен от вашия взвод. И так, това е правилно, това е смисъла на приятелския огън. Целите се в врага, но убивате свой човек. И нещо подобно се случва и в офиса. Като ръководител на екип и вие се прицелвате в някакъв враг, това не означава да е някакъв човек, а нещо, което искате да преодолеете и без да искате, обаче създавате щети върху хората от вашия екип. И ще ви дам поне два класически приятелски огъня, които се случват и които може и вие да ги практикувате, без да сте се замислили за тях. Първият приятелски огън е това тогава, когато правите нещо да бъде задължително. Тоест, тук вие се целите срещу това, срещу незнанието, искате да убиете незнанието. Ако врагът е незнанието и непознанието на вашите хора, примерно някакви правила, процедури или това какво правят другите отдели. Но тогава, когато направите нещо задължително, всъщност нанасяте щети в хората от вашия собствен екип. Какво имам предвид? Нали, това са нека стартирам с нещо, което лично мене ме изненада за това, когато за първи път чух за него, а именно задължителното ходене на тимбилдинг. Сега вас може да не ви изненада, защото примерно може във вашата компания това нещо да се случва, но задължителното ходене на тимбилдинг е класически приятелски огън според мен. И то задължително тогава, когато хората не искат да ходят и особено когато е в извънработно време, примерно това, че сте похарчили огромен бюджет за нещо, за няколко дни, дори събота и неделя, само това, че сте го изхарчили този бюджет, по някакъв така неведом начин почвате да си мислите, че разполагате и може да се разпореждате с времето на хората си. А пък дори ако се замислите и да не е в работен... дори в работно време всъщност да изисквате задължителното присъствие на тимбилдинга. Всъщност какъв дух ще има този тимбилдинг, ако е задължителен и е свързан с пътуване и хората, особено които имат малки деца и не могат да се пребарат и трябва да нощуват някъде. Не, че е някаква голяма драма, но исках да ви дам пример. Нали, поне аз почти никой не съм чул с удоволствие да каже: добре, че ни направиха задължителен тимбилдинга. Просто нали, много се радвам, че е задължителен. Няма такъв човек, поне не съм чул. Хората или отиват с желание на тимбилдинг, или на коледно парти, или на рожден ден на фирмата, или на каквото и да е. Или отиват с желание, защото се чувстват като част от цялото, или отиват с тътрещи се крака. И това е класически приятелски огън, който правите, ако правите каквото идея, то със сигурност има някакъв добър замисъл, това е безспорно, но мога да ви кажа нещо друго, че със сигурност хората, които по задължение и още повече с нежелание присъстват на всякакви тип събития, тимбилдинги, рождени дни на компанията, такива събирания, нали, тип таунхол, нали, събиране на цялата фирма с някой менеджер идва и говори, или пък дори ако щете и мотивационен лектор да докарате или каквото и да е, ако е по задължение, това е просто чист приятелски огън. Нали? Целите се, искате да създадете нещо добро, но всъщност създавате щети. Другото нещо, което е класически приятелски огън, което искам да ви споделя, и сега, ако се замисля, то се доближава и до първото,
Е, приятелски огън е тогава, когато си мислите какво е най-доброто за другия човек по отношение на професионалното му развитие. И особено това се случва с хората, които са по-интроверти, примерно в областта на финансите, програмирането, или каквото и да е. Всъщност, тук не бих генерализирал дали са интроверти или екстроверти, защото пък хората, които са, да речем, много добри търговци или customer support, и са си, те пък са си екстроверти, нали, в повече случаи, не винаги, но доста често. И менеджерът им почва да гради едни кариерни пътеки, нали, да станат супервайзори, да станат това, онова, без самите хора да го искат това нещо, без да имат желание, без да искат да се разделят с работата, която имат в момента. И вие си мислите, че тъй като само защото виждате потенциал в този човек, а може би не само заради това, а може би защото нямате друг, на който да разчитате и искате този човек, примерно, да ви запълни някаква дупка, и какво правите? Правите приятелски огън. Нали? Казвате си, или по-скоро, естествено, на първо място казвате на себе си, но после и на човека отреща, какво е най-добре за неговата кариера. Нали? Чертаете някакви планове и без да искате всъщност на нас да щети. Приятелски огън на това да си мислите кое е най-доброто за човека от среща, за някой човек от вашия екип. Честно казвам, вие дори и със себе си в много случаи не знаете кое е най-доброто. Какво да направите. Нали? Непрекъснато сте на някакъв светофар. Непрекъснато дори карате на жълто, най-вероятно. Нито е ясно зелено станало, обаче тръгвате в някаква посока. Карате на жълто светофар непрекъснато, обаче давате зелен светофар на хората около вас, или понякога им давате червен, т.е. стопирате ги. Те имат амбиция да продължат да правят това, което правят, а вие ги стопирате. Или пък обратния казус, аналогично, то няма особено голяма разлика. Това, когато хората искат да се развият, примерно да вземат нова позиция, обаче ви им казват, мислите си, че няма да се справят, което може да е така, може да не е така, и ги натискате, нали, мислейки си, че знаете кое е най-добро за тях, и всъщност това е отново приятелски огън. Какъв е антидота на това нещо за приятелски огън? Еми, на първо място, нали, ако използвам метафората малко по-визуално, е всъщност осветляването на позициите на вашите хора. Тоест, за да оцелите ваш човек от... Нали, ако преминем и използвам тази метафора, нали, от военните действия, нали, някой човек убива свой човек, просто защото не го вижда. И също се получава и в работата. Просто не си виждате хората. Не го виждате. А какво означава, че не го виждате или как да го видите? Това означава вниманието и разговорите, които провеждате. Това не означава визуално да не го видите, а означава да го видите в среда, в която той сам да заяви, да изследва. Не може да заяви, ако, нали, качествено и категорично, ако не е направил, не е минал през фазата на изследването, всъщност какво иска този човек да постигне срещу вас, от вашия екип. И това е всъщност, нали, за да се предпазите от приятелски огън, да не нарните някой хора, просто трябва да осветлите. Какво означава да осветлите? Да проведете разговорите, да отделите внимание. Да дадете вниманието. И всъщност тук задаването на внимание, нали, в английски има много хубаво, има израз, който аз лично много харесвам. И той е, нали, този фразален глагол. Pay attention. Нали, плащам внимание. На български не казваме, че плащаме внимание, а че обръщаме внимание или че даваме внимание на някой. Но това е наистина, това е наистина. Да заплатите с вниманието си. Това е да обърнете внимание, нали, да заплатите с внимание, да дадете внимание, да осветлите човека от среща какво всъщност иска. И да не влезете в ситуация, в която да раздавате приятелски огън. И с това ще завърши епизод 328, приятелски огън. Искам да благодаря на всички читатели на книгата Студентът за менеджери, за всички благопожелания, коментари, споделяния навсякъде. Много съм благодарен за всичко, поне за сега, но не само заради това също, че коментарите и споделянията са добри, но
Просто това е, може би, някакво такова докосване, което усещам, че книгата достига до някой, а може би до голяма степен благодарен и на този подкаст. Така че с това лирическо отклонение завършвам епизод 328, приятелски огън. И пожелавам ви да не правите приятелски огън. Хубав ден и до скоро!